Как хитър Петър излъгал Настрадин Ходжа. Веднъж Настрадин Ходжа срещнал хитър Петър и му казал: Ти ли си хитър Петър? Аз съм. За тебе съм чувал да се приказва, рекал Ходжата, че си знаел да лъжеш много майсторски. Искаш ли да се надлъгваме двамата, да видим кой ще надлъже? Хитър Петър се почесал по тила и рекал: Добре, хачи, ефенди, съгласен съм. Ама ти остани тук да почакаш малко, че съм оставил торбата с лъжите у домата. Ще отърча да си ги взема. Ти че е отвърнал Настрадин Ходжа, аз ще те почакам. Хитър Петър се изгубил из улиците на селото, а Ходжата се подпрял на един зид и зачакал. Чакал Ходжата, чакал и се гледал насам нататък. Петър се го нямало до вечерта. Чак на другия ден Ходжата срещнал Петър и му викнал отдалеко: Бре, Петре, вчера те чаках цял ден да се надлъгваме. А ти не дойде с торбата. Види се, достраша те от мене.